Имало едно време 3 весели прасенца. Тяхната майка им казала, че вече са достатъчно големи и е време да напуснат родния си дом и да си построят собствени къщи. Така те щели да живеят спокойно и безопасно, далеч от лошия вълк, който дебнел в гората. Първото прасенце било най-мързеливо. То решило да построи къщата си от слама, защото било бързо и лесно. За един ден всичко било готово, но и доста нестабилно. Второто прасенце било малко по-старателно. То избрало да направи къща от дърво. Строежът му отнел малко повече време, но резултатът бил по-здрав от сламената къща. Третото прасенце било най-работливо и разумно. То решило да си построи къща от тухли. Работило дълго и упорито, но накрая имало сигурен и стабилен дом. Един ден вълкът се появил. Първо отишъл при сламената къща. Прасенце, прасенце, пусни ме да вляза. Не, не и не, няма да те пусна. Тогава ще духна и ще съборя къщата ти. И вълкът духнал веднъж, духнал втори път и къщата от слама се разлетяла на парчета. Прасенцето избягало оплашено при брат си в дървената къща. Но вълкът не се отказал. Той отишъл при дървената къща и пак казал: пуснете ме, иначе ще духна и ще съборя и тази къща. Той духнал силно и къщата от дърво също се срутила. Двете прасенца побягнали при третото в тухлената къща. Когато вълкът стигнал до нея, опитал отново: пуснете ме, но и тримата отговорили: няма шанс. Вълкът духал с всички сили, но къщата не помръднала. Опитал се да влезе през комина, но прасенцата вече го очаквали с голям котел вряла вода. Щом вълкът се спуснал вътре, ох! Изскочил с писък и побягнал в гората, без да се обърне назад. От тогава трите прасенца заживели щастливо и на сигурно място в здравата тухлена къща, построена с труд, разум и упоритост.